Back and I'm better than ever. I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. All of those times getting severed. I told them all I can let up. They get not tired of me never. Give me a shot and I oof. I swear I shoot like Berettas. Yeah. They getting nervous, I see Music it. licensing reimagined. They say they want it, I need it. Damn, I'm going dumb like I dropped out of class. Get in my lane and I'm going right past. I turn it up, watch me go to the max. You ain't it first and you know that you last. Така, приятели, в днешния клип ще караме малко с Aron Light BX из гората, или по-точно из нивици, с един друг приятел, който цяло лято си правеше мотора и най-накрая го направи, МЗ. А пък... О, как ми скърцат спирачките. Пък аз цял месец си правих моя и беше в това състояние. Пък сега е в това. И ето ви кратък клип как го направих. Така, сега първо ще вземем едно момиче, което ще го вози той на МЗ-то, но аз ще я докарам до там, защото той не може да кара из града. Ще се вози. Няма. Айде, скачай. Можеш да провериш телефон, че аз нямам. Да. Дай, имам цип. Аз нямам. Маля, ако знаеш кога не съм возил. Както го направиш, Не, кога? Вчера возих, ама още не съм свикнал. Сякът ми омекна предната спирачка, Пустош.
Ще се облека. Още от черното. На старта. Да. И ти то склон, ако ми удари GoPro, ще отсека цялото дърво, казвам ти. Тук мисля, че трябва да съм. Ето го извяра. Тръгвай! Аз доста по-бързо запалвам. Що съм на 3? Да, карам зад него обаче, което ще е малко трудно, защото аз съм свикнал да карам по-бързичко. Ма, нещо. Каотия до шия. Долу ще ми надписка оттам? Няма да ми надписка оттам. Тук се разсмява. Опа, майната и втора. Браво, браво, време беше. Ще изчакаме тук. Мале как скърсат. Взето за път направено на черно вари повече от курсаците. Кога ти кажа? 5 minutes later. Почти. Да, този другия път ще можеш малко по-тега. Нищо. И двамата нямаме опит. Имаме, ама. Почти цяло лято не сме. Той даже цяло лято. Аз един месец. Опа. Този бер много му дойдоха 250-нито на май. Как скърца? Айра. Ама, дитке. Я се чуя колко Оле! толкова си. Аз ще била си обувката. Нищо. Аз Сароша ги обухте си. И аз си покажа обувката Аз отдолу. Сароша ги обухте с обувките отдолу с покажи. Я пак. Аба, айде ба. Звучи Ми не му бъркато и сега ще изгори. Доволна ли си от този факт? Да. А ти? Не. Сега ще видиш една камара време. На той нещо няма как да се случи той. Никъде не пари. Даже и тук не пари. Време, не е толкова скално, бе. Аз през Колко красива гледка. може да ми се запушат пак горе. Не, там е училището. Ще отстъпвам там.
Сега ще отидем на една изоставена сграда, един изоставен басейн. Там далечината, дето се вижда. Буквално е в средата на нищото, на изоставен басейн. И да. Едно като опа, тука. Ето го. Там. Виждате как буквално е в средата на нищото. Изоставен басейн закрит. Не знам защо са го направили тука. Турбуленция. Така, нека сега да го експлорнем този басейн. Мале, е хубаво, че не може помириш, че на ко мириш тук, че направо. Ела. Дръж се. Ето го. Виж да се много готина. То, даже не знам за какво са го построили тук. А то ти какво трябва да е изобщо? Басейн? Закрит. Ето е средата на нещото там лампи. Оп, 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 оп! Да, я знам. Ули, дръж. Как се клати цялата? Аз ще се старвах и взем си го върху него. Имаш свински опашки? Имам, да. Но тако си имаш ли? Ко? Да скъсаме свинската опашка да вържим нова после. Що? Защото е затворена със свинска опашка. Трябва да бърника да се пак. Чай, май не е нужно. Прескачи, бе! Опа. Така. Да, паднем като сме двама. Ти не е на лапите. Не. Да, не е на лапите. Оджиите от тук следят. Тук гърмят. Не къщата на дървото ли? Къща на умрели дървета. Охо. Кално е. Няма сили. Какво става? Тук, виж каква сянка е за да видим малко. Аз ще кача, ама много лъска, много мамята. Така, сега се наложи пак да обърнем. Айде още по-късно стана. Скачай. Чакай. Чакай! Чай е тука. Тук при теб няма къде да ръченица. Еми, едноместно е. Поне няма да си ги изгориш на камъника. Ето тук виж, направил съм ти място. Аз съм ти направил. Оле, как по запал взавят скал! Ами... Нищо. Ще изчистиш. Няма. Радиш към мой човек. Гледай се, Рона, как вари с пасажир. Не знам дали се вижда на GoPro-то. Опа. То са, Рон, много вари, бе. Направо. Взали цялата ли съм кална? Я? Чиста си, бе. Сега ще се гледа тук. Мислям, че гледа взема.
Малко. Не точно малко. Не, това не е хубаво. Нещо по-хубаво, няма ли? Това ще. Ще го махнем едното. И го. Сега ги настигнем. Опа. Пребрах телефона. Ей ги там, де са от далечината. Пак ли? Да, загря. Да. Опа, ето я. Усмихната да уши. Момента снимаш ли? Снимам. Чай, искам за гън. Очи нямаш батерия. Беше най-хубаво от всички О, заповядай. благодаря, мама, виж, подариха ми слънчоглед. Единственият от хубавите. Ще го видиш на влога. Много е хубаво. Служи го вода, ще се оправи.